Няколко пъти ми праща това брадясало NPC как говори глупости за мене и нарочно го игнорирам, защото не обичам да обръщам внимание на някакви хора, които едва правят по 10 лайка на видеята си. Освен ако не говорят за някой друг. Но понеже този Гаргамел лъжи и ми слага думи в устата, за да прави гледания на мой гръб, защото иначе никой не го е бе какъв клип ще направи. И никой не му купува умрелия курс. Реших да му отделя 5 минути от прекрасния си живот. Пича е качил някакъв клип, който е написал: "Ти си идиот, ако работиш нормална работа." Това нещо трябва аз да съм го казал. По принцип, въпреки че няма такова нещо, ама по-късно ще разберем. И първото нещо, което ми направи впечатление в клипа му, е как това невероятно онлайн гуру си е закачило микрофона за химикалката, с която си пише гей бройките в тефтера всяка вечер при да си легне. Но да не обръщаме внимание на това нещо. Нека чуем. Бабанката говори как си идиот, ако работиш нормална работа, вместо да се занимаваш с нещо друго и да изкарваш много повече пари, а вместо това работиш за някой и общо взето си роб. Момчето иска да ме изкара черен пред хората и да ми направи лоша реклама. И обяснява как съм казал, че хората, които работят на нормална работа, са идиоти и че на мен всичко ми е било дадено на готово. Първо аз самия съм работил почти 4 години на нормална работа, докато успея да намеря начин да изкарвам пари. Второ, имам близки и роднини и приятели, които до ден днешен си работят нормална работа на заплата. И няма нищо лошо в това нещо. Лошото е единствено ако само работиш и не се опитваш дори да намериш начин да си оправиш живота. Ако си единствено вглъбен в работа си и нищо друго не правиш, освен да работиш, след това да си пуснеш телевизията, да се напиеш, да ядеш една салата и да легнеш да спиш. Това е лошо. Трето най-смешно нещо е, че дори нямам такова видео, в което да съм казал или написал такова нещо. Този олигофрен си измисля нарочно, защото е отчаян. Забележете му другите клипчета. 6 лайка за 24 часа. Всяко видео му е: "Напиши AI, ако искаш, еди си какво, напиши това." Използваме Димитър Кисов. Тук пак говори за някакъв друг човек. 107 лайка, рекорд. Виждате ли как човека трябва да говори за някой друг? Той не може да прави клип, в който обяснява нещо, защото никой не го взима на сериозно. Хората искат да му гледат сира и това му е контента. Иначе не може да направи 10 лайка. Човека е отчаян за гледания. Аз знам, че не му се занимава с мене. Знам, че той вижда, че аз имам повече резултати в живота си от него. Дори не само за AI момичета. Генерално в живота. Той знае, че аз имам повече резултати. Но човека е отчаян и иска да направи гледания, които гледания да превърне в купувачи за умрелия му курс от 50 евро. Защото иначе ще умре от глад. Хора, моля ви, купете си курса. Моля ви, купете си курса. Моля ви, искам да го видя най-накрая да направи ремонт на тази дупка, в която живее. Брат, знаеш ли, не си лошо момче. Не си лошо момче. Виждам, че си готин, може би. Просто искаш гледания на чуж гръб, разбирам те. Ще дам един приятелски съвет. Искаш да учиш хората да изкарват пари. Първото нещо, което трябва да направиш, когато излизаш пред хората, искаш да те виждат и да ти вярват и да си убедителен, най-малкото си оправи с